Okay. Challenge decision of Matt C. Counter-attack by blue in partner with danger position to blue. There is no block by red. Challenge lost. Дипикция категория 53 кг, победа за Антим Индия. Следваща среща 53 кг, осмина финал. Кати Гомес от Съединени американски щати. Емине Чакмак, Турция. Матси, winner Антим Индия. Next match on Матси, same category. Кейти Бриана Гомес, United States of America. Емине Чакмак, Турки. Challenge decision on Matt D. Attack from standing. Attack from standing by blue. Red block. Actually. Four-point blue, two reds, and then two more reds. Challenge won. Four blue, two red, two red. Thank you.
Big D категория 57 кг, победа за Сезим Жуман Азарова, Киргизстан. Следваща среща, категория 65 кг, смина финал. Валентина Кожухарова, България. Дилнас Сазанова, Киргизстан. Мати, winner Сезим Жуманзарова, Киргизстан. Next match on Monday, Валентина Кожухарова, България. And Дилнас Сазанова, Киргизстан. Пиха,